Баси, нека сметлят. Те тия новите мапа... Най-горе фляло, най-горе фляло! Fairground 3. А, да, ай. Сега ще викаш като нормален ли? Ай, зелен. Зелен. Браво. Trust Gaming, what? Аз съм аз. А, вижте, вижте какво ми името. Що? Okay. Върнах си го. Как? Еби, бе така. А, ти вече Дартон се пишеш, не е Вълч. Да. Издислав се. Мите, кое е лоби е? Еми, де да нам забравих. Пешо тролея. Пешо тролея, човек. Оставай мир, Митко Марк... Жоро Маркуча да дойде, че. Уау, скрини чак ти искат. Е. Ай. А, и Хер Кокелес е тук. Да. Те са много кокалести душичките. Митко, може ли и аз другата игра? Китове се вземат. Да. Аз ще взема новия. О, играл съм го тоя мап, бе. Да. Тоя хубав мап. Не е лош. Между другото, новия кит, какво мислите за него? Федър Фоник едно ледър бутуши. What the f... Мисля да се... Мисля да се кръста Жоро Маркуч. Не смееш. Мога. Нали не мога ми вземат никак след това? Не мога ти го вземат за 60 дена, ако не се лъжа. А той може да си го превъдваш на всеки 30 дена. Перфектно, перфектно. Жоро Маркуча, бати. Няма 6-5. Вау. Гъгълопо. Къде тъпя селена? Първо мисля за яденето. Падна. И колко мраза ми се бъгват контролите, човек. Всеки път, като сме на версите, ми се бъгясват. Дарто е много хубава панделка. Къде има панделка? Къде е панделка, бе, малумен? Къде виждаш панделка? Пас. Де, да знам, я се обърни. Това Николата ли го написа? Не е Марти. Уау. Добре, аз стоям да купувам война и си изнасям. Мите, аз на кода ще купя майка и тогава ще може да игра с теб. Да, да. Шапчета не може да слагаш на скинове, бе? Мога. Според теб как? Си имам толкова пак. Къде? Виж. Вау. Това за Коледа ли? Да. Някой такова ли е яйцето или? Не. Ти знаеш какво ще ти договоря, така че няма да ти го казвам. Вау, скрини ти искат, човек. Хаштаг да си известен. Не, да си сам. Правите селфита. Хер кокале са амено латире. Знаеш какво? Нема билд вам към мида. Мрази ме. Някой друг. Яка до пара, искаш ли да го бараш? Шш. Нищо не казва по въпрос. Кой? За яката до пара. Оу. Вау. Нека да има. Нека да се радва. Митко богатия му викат. Еми, че как? Събирам за генератора. Анус. Обсидиан ще го такова. Мингире. Блокове не стигнах. Да. А пай ми трябва кирка, за да мога да екзитализирам тия циганета. Аз ще го отклам. Ти ми билдвай към мидъл, ако може. Мисъл. Мидъл. Да. Не там. Това не е мидъл. А... Да, напред го поблизо до тях. Добре, света. Така, имам за три обсидиан. Един се самоубива. Кей. Няма лошо. Не е смисъл, клонира си айтеми.
Защо там го правите пътя? За да мога да направя това. Как не ти е срам, бе, човек? Сега почвам. Първия. Втория. А, не. Къде си, бе? Айде. Айде. Айде, готово. Айде. Баси прот. Честито. Само човек да ви изнесе. Честито. Едно сте ли, брат? Too skilled for them. Вие там ходете, фармете на мидъла. Така. Така, един идиот се грижи за яйцето. Браво. Ти ли? Браво. А един идиот се хвърли от мапа, добре, че има Федър Фолик Цавули. Те са много полезни понякога, бе. Ти новия кит видя ли? А между другото, видя ли, че има нови абилитита? Не. Аз не съм нов лайфер, молици. О, от кога, бе? Еми, от вчера. Честито! Вече си част от обществото. Еми, аз излизам вън, какво мислиш? Ба се загубеняк. Не значи само малумните излизат навън. И нормалните хора. Еми, аз се опитам да бъда такъв. Притребало ти. Нормалните хора не са добре с главата. Взимай пример от мен. Взема една кирка. Не знам, аз общо взето в момента изчиствам, а... Кога лък извадихте, бе? Тръсте как умря, бе? Събирах диаманти един със... Абе, тия кога лък извадиха, бе, човек? Чекай да игра на FP да му... Тия ме стрелят. Най-вероятно ще дам багажа, така как се получават работите. Това е... А, некой да е, а пеше тролея. И той идва. Пеше тролея, човек. Той нима е прое. Да, е прое. Мани, мани. Аха, ето кой е бил слъка. Уау, нямам думи просто. Таргетъри. Как ми ги е срам. Айде, стига бе, слабаци, елата ми едно в едно, много ме... Много ме интерес. Гледай го бе. Гледай го бе, пъси, ела тука бе. Пъси се крие зад мене, е това е. Гледай го. Бутна бе, циганин. Охо, аз съм на едно, рип. Е, баси, човек. Бос памер и next level. Абе, те са Iron Seed, кога е? Познай кой е това? Херкокалес, пеш от тролея и другия врат. Абе... Вие сериозно ли го оставих тония да ходи да си чупи яйцето ни? Аз се махам, чао. Да. Яйцето ни обречено между другото, изнасите се. Таргетъри, ме ми писнал това. Що така? Махай се, махай се. Махайте се, бегите от тук. Заражете, то се закопа, не мога шупиме. Аз се махам. Кай, бъде? Бегите, бегите. Да, то на как палят джапанки сам. Аз имам джапанки в момента. Е, сега ще ни изчупат яйцето, да се радват, че поредната игра таргетват. Явно не трябва да... Не трябва да чуп, да правим моста към мидъла, между другото. Аз между другото е така трябва да седа, за да мога да не виждат къде отиваме, разбираш? Ето. Е, сега те ще дойдат или по мен, или по Митко. Дай вратно по Митко. Защото... Ама те не могат да разберат къде съм. От стрима. Да. Не могат. Как? Що па да не могат? Еми виж, гледай. Да ме фаната. Лък ли си извадил? Уау, за... избегаха си, човек. Бутнаха ни яйцето и си отидоха. Еми, а, не, его е кокошарника. О! Ти лут ли си? Майка ти ще, бе. Гледай, гледай. Ейш,
Само на него ли ще даваш, бе? Дай малко и на мене, бе. Айде, умирай там. Те и ти. Ласа. То, как ме намери то, бе? Стрим! Ама аз не гледах никъде. Нали, what? Сука. Колко дъма имаш? 8. Пусни генератора ни. Вече тук ли ще живеем? Да. Присвояваме си, човек. Аз не мога ги пускам тук да минават. Ти направи генератор, апгрейдвай го. Тук ще кампиме като no life ръчетата. Направо ще чупа и пътеката. Изведнъж гледам чикай мен нагоре, човек и ми дава дума. А между другото, значи това е банабъл. Е, да, ама аз какво да правя се? Е, да, все пак. Айко, не ти ще изядеш. Ти не ядеш бан. С ръка ли? Слушай, слушай, ти не ядеш бан, че приемаш дематите. Той яде бан, че си ги дявол. Така че. Митко, виждаш се ли лавата вълна? Ааа, ясно. То горе, нали това ли лава, бе? Аз точно на него се криех. Шет, пак паднах. Първи левел генератор е омага. Его е пеше тролея. Гол. Пеше тролея. И яде моркови. Не се закачвайте с него, опасен престъпник е. Отива в нашия остров, човек. Ти лут ли си, бе? Да си фарми. Аааа. Лош. Лош Димитри. Поне убих фул айранката. Нуп. Генератор е втори лева. Браво. Ние тука кампари, брат. Чувствам се без... за... Е ти малко, бе. Ето, ето, четири. Мен пет ми стигат. Не, не, не. Хо, айде, да не се деспаунат. Ето на то. Той без друго е най-големия нуп. Аз съм. Аз имам 8. Ако ще си имаш повече. Чеки да останев. Идва пеше тролея ме. Да. Купил се chain chest plate и блокчета. То това му трябва. Да дойде да ни блъска с песници, брат. И строи нагоре. Кво ще направиш? Ще скочиш и ще умреш. Уау. Едно на нула. Едно на нула за PSG ли? Лудогорец. За Лудогорец? Да, Вура Мисиджа. Уау. Те по принцип всеки матч карват го, ама... Сега, най-нахално ще направя... Ето. Спомням си една шампионска лига, молиха се Левски да кара гол на някой. Да имат гол. Да, така е си сол. А те Лудогорец на всеки кара, човек, няма. Те са много откачани за това. Атаката им е много силна на защита голова. Аз не гледам български футбол общо взето. И аз не гледам, но... Някой при нас има, май? Да, аз. Аз. What? Не. What? Откъде бе, душо? Атака! Между другото, знаете ли, че в момента къде се хвърлям... Как не умира, бе? О! Мако, бе. Откъде дойде е другия въпрос? Де дойде от тука? Как не умрява? Трима не мога убия, бе. Добре, бе, гледа как си пречкаме. Забеляза ли го това? О, горе ме! Топа! Ти лут ли си, бе? Дарто на риб. Не, жив съм. Обаче ми трябва броня. Ти каква ти е бронята? Имам кожена. Уау! Гледай ги, бе! Абе, вие те...
Такива стърклеци ли са? Имам 10 диаманта, дай имам 10 диаманта. Айде, то... Он стреля високо. То скочи. Изяде злато. Айде, готово. Затова сте. Паси бол спамърче. Учат се от мене. Между другото, то спам. Най-добре. Отгоре ви стреля един. Скочи ви. Беше от ролея. Това са един отбор всичките, брат. Те в един отбор са тримата таргетери, ако не забелязваш. Грег. Ей, да ти... Леко. Yes. Браво. Бутнахме ли ги два? Да. Браво. А, дай диаманти, браво. Дай. Не, един не е, беше от ролея, не е умирал. Не е умирал. Ама... Не имеш чупни яйцето. Готово. Дай диаманти. Вече не мога. Вече не мога да ти дам. Браво. Ето, ела. Пет мога да ти дам. Дай. Да. Аз, в принцип, предпочитам да съм с бутушките. В смисъл, моите бутушки ви са федър. Искаш ли айрен меч? Не, имам си. Добре. Чеки сега да видим откъде минават. Така. Давай да атакуваме някой. Да. Да дойдат уния стрелите лъка, къде е? Как, нали ги бихме и сега току-що, как? Ами айде. Ама аз имам дървена, каменна кирка, надали ще помогна. Чакай да се взема дъма кирка, чакай. Да, вземи си. Вземи ако може една на мен. Те най-вероятно го чуват. Чуват това сега и... Ето, его е. Его е херкокалес, вече има лък. Оф, толкова ли искате да бе гледате как реджваме, човек? Чакай още две дъма за кирка. Ела, на, вземи кирката. Каква е? Ефишна си единичка, да, ще свърши работа. Имам 5 дъма, ще си взема бутушките, но сега нема ги слагам, предпочитам Федър Форин. Ай. Така, ще ги сложа е тука. Ще сложа малко, да взема малко блокчета. Гапоки, айде. О, аз нямам блокчета, чакай. Ето, имам 59, искаш ли? Или айде, вземи си ти. Да имаме колко може повече. Аз ще направя. Така. Идваш ли? Еми уж. Ай. Да не бутна сега. Аз предлагам да ходим на мидъл и да фармим. Ай. Ти кой цвят са? Пушнах. Пешо! Не скачай ти! Аз имам Федър Фолинг, няма ти се получи. Ще те не бутнаха. Ти и тихо. Пешо отрулея. Между... Гледай ги бе, човек! Абе да ви бол спамарите! Гледай са! Гледай! Как толкова бързо се е такова... Лесно! Нали, е, как? Нали значи не е задължително да фул чаржваш? Гледай ги бе! Бате, бах! Те са трима, трима са... Аз мога да ги бия, ако не бол спамат като циганета, брат! Гледай го отзаде, пеш тролея, брат! Абе, вземи почини, бе! Айде, GG. А така? Още веднъж? Вау, що за... Единия. Втория. Вау, нямам думи. Третия. Ей, това е. Ей, това е пробва в действие. Трима не можаха да те вземат пас. Ей, при един червен си убил го, бе? Да. А, ти другия го таковаш. Ама айран сети и другия, да знаеш. Добре. С брадо му бил.
А така падайте. Давай, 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 те паникьосани са. Ядат долу. Добре. Не идват, не идват, не идват, не идват, спокойно. Бягат. Са, между другото, знаеш ли, че цяна Саша, дойде и менша таргет. Искам само това да го гледам. Давай, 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 давай. Взимай дъмато, взимай дъмато за теб. Чакай, вземи тази за дъмато. Нямаш бутушки? Имам. В смисъл, кожени са? Имам и айрон в инвентара, ма тия са Федра Фоллинг. Единия. Взимай дъма меч. Чакай бе. Има време. Чакате горе. Абе, те са много зле. Или ти си прекалено добър? И двете. Гле, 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 гле. Те направо няма, отчаиват се. Те се отказват, брат. Гле, гле. Гле. Между другото, хит детекшън на много се бава, бе. Еми, останаха само цяна и някакви жълти. Взимай си дума меч, взимай си дума меч. Чакай. Така. Знаеш ли, че аз съм има блокове, едно от две в три. Като аз нямам яйце. И сега като ги знам цяна. Давам ги... Дартан, ти като тебе, как? За тебе. Thank you. Без бутушите. Щупиха ли се? Ето. Да. О, идва, идва, идва. Давай, давай, да. Омага. Ей, бъгавият! Те сървър, бе, човек. Оф. Их, за малко. Оцели го два пъти. Да, бе. Не, сървъра леко лаг. В смисъл, понякога така, като лагне и... Добре, те са голи, само пеше тролея, има някой там. Кра. Има шанс. Да, дарта на no recoil. Вау. Имаш ли дума меч вече? Не. Взимай дума меч, яло. Човек, разликата между дума и айрон меча в повечето случаи е общо взето изгледа и страха. Ако за половин сърце мислиш, че много ще направи. Макар че да, като се замислиш като стаква. Лате, един за тебе, един за тебе! За мен! Готово, да. Минах, минах, минах. Ся. Бутни го! Остиго. Нека си мине. Те са окупирали горния генератор, те затова толкова бързо се гирват. Ага. Еми, единия се гирва, а другите таковат. Гледат да заблудат. Това е грешка, което ама правя. Давай. Това е грешка, което правя. Не. Долу са почти айран. Yes. Браво, браво. Е, това давай бързо. Е, това е, бутни го, бутни го. Другия са гиро. Май. А какво ще се гиро от това айрон? О, в смисъл е кожен. Давай, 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 давай. Дай, уби това. Пешо, трябва да убиеш пешо. Бро. Браво, ей това е. Дай се яйцето. Чакай. What? Имаш ли блок чекай, да че се ме... такова да се закупи? Ще убият ли? Не. Абе... Те пак ще дойдат. Ето, но ме дрази между другото. Абе, махнете се, мах... Трябва да се закупаеш, няма, те постоянно ще таковат. Ама един я нали усещаш, ще има кирка бе, човек. Няма. Откъде... Гледай ги бе... Махнете... Няма, нали гледам? Тихо бе, човек! Няма, няма, тъй по пъти... Много пъти си ме лагал, така е тихо са. Уа! Ело... А, така. Е, сега немат. Айде. Тихо, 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 тихо. Абе, майка ти ш... Моля сте толкова с досадни, бе. Ако беше фишен си едно, щех да ги взема между.
Да, няма да купа кирка. Edition 3 иска да кажеш. Тихо. Тихо. Атка. Бро. Елате сега, елате. О, побегнахте ли бе? Елате. Какво знамето, шички мои? Ох, че е по-банко. Атака. Он за дървото ще те бутне. Внимавай. Айде лека вечер, едно в 3G трек. Другия избега мит. Не, уби го. Не, пеш тролей на мит. Ооо. Дарто не май, много съм те поснал, като викаш такова. Може да си му увеличил. А пей съм хайпнат в момента, брат. Да, и аз не искам да те намаля, защото ще го кача в това YouTube за това. Вау. Веднага вдясно, виж, скрил се там, скрил се. Бе, човек, стига в мог... А, така. Къде е жълтия остров сега, казвайте. Аха, видях го. Знаеш какво? Ще взема малко... И двамата са кожени, о мага! О, отивам направо, няма да взема нищо. Ама с лъкса. А, добре, тогава. Ще си взема Efficiency 3. Вау, нямам думи. Има трети левел генератор. Май се слагат айтемите в честа. О, видях ги. Какво направи? Как ми мина това пред лицето, човек? А, да, стреля. А, тих сега да... Efficiency 3. Щит така. Няма ли да... Те диамантения генератор, колко има, бе? Двойка. Ега загубич. Момента не те гледат, имаше шанс. По принцип не. Чекай. Щита 32 ли беше или 30? 32 или 39, да. О, вече айрън стават. Охо. Единия чест плей слуш. Ако аз ги бих едно в 3 айрънки срещу мен ги бих. Въобще... Обаче май ще е хубаво да си взема нов гир, защото той е... Е, сега ще се бати със мисъл каската. Вау, Дартън Донът си голямо про. Тя съм... Ало? Умута е, ма. А, добре. Викам да не изгубих пак connection заради тъпя ми тролерски интернет, къде напосе. Един е вече фул сет. Знам, той седи там опънат лъка и ме чека. Не седяха, сега излизат горе вече. Чакат, не гледат към тебе. Чекай да си пусна звука малко. Е така 5%. Или 3. Да си купа нова каска, че тая ще бъти съм. Така. Кво слагат тоя чест, какво правят те, бе? Кеш мане! Бе, човек. Уау, единия... Не, изобщо не гледат към тебе. Не, после няма да им рата, ще е последно, защото... Гладен съм, судено ми е, просто няма начин. Студено ли ти е? Каква случайност, на мен също. Ха-ха-ха-ха-ха. Аз мраза да ми е студено, между другото. Идва и един някакъв тръгна към мит. Не може да го избуташ? Да. Оле-ле, бошки. Уау. Връща се. А не, пак се върна. Падна ли? Да, е долу, е долу, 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 долу. Така. Готово. Другия базата май беше. Нуп. Да, в честплейта си слагат кожени сетове, човек. О, мага. В смисъл, честа си слагат това. Аз мисля, че има... Айде, и двете са на пода. Айде, давай, те са кожени. Да. Нямат лък. За сега. Еми нямат, гледам ги. Тихо. Кажи ми ако ще купат или нещо. Добре, гледам, нямат. Седат при дъма генератор. Добре. При честа са вече. Той е доселен.
Яйцето видя ли го? Да, бе. Айде единия. Другия... Лага в сървър. При тебе е долу там. Да. Не. Ако, GG. Вау, той се метна. Вау. Доказателство, че дарта на... Не е нормален човек. Да. Дартън въз всички. Е, това е. Това може...